Добро утро! Часът е 7:15, а днес е понеделник. Слушате поредицата от епизоди "Добрите новини по света и у нас", които ще излизат седмично. За началото на тази седмица съм ви подготвила 3 добри новини. Първата е за едно куче-герой от САЩ. Втората добра новина идва от морското дъно, а третата от България. Шерифското управление. От щата Вашингтон идва историята за възрастен гражданин, спасен от своето куче, което рискувало живота си, за да спре движението и да потърси помощ. На 25 септември тази година 84-годишният стопанин на това красиво куче на име Гита паднал, наранил крака си и не можел да се движи. Тогава Гита хукнала към главния път, където застанала на пътните линии, чакайки някой да спре. Този някой бил заместник шериф Райт, който патрулирал в района. Служителят на реда слязал на пътя и се опитал да качи Гита в патрулната си кола, но кучето не помръдвало. Посещавайки близките къщи, Райт не успял да идентифицира собственика на кучето. Чувствайки, че нещо не е наред, се върнал при кучето, което лежало на централната линия. Райт отново се опитал да го премести, но този път то побягнало по стръмен, необозначен, слабо използван страничен път. Шерифът последвал кучето, което го завело до малка лятна хижа. Той започнал да оглежда района и забелязал възрастен мъж, лежащ на земята и викащ за помощ недалеч от хижата. 84-годишният мъж бил паднал и наранил крака си. Лежал там с часове и понеже се нуждаел от лекарства, ако не е бил намерен на време, е можело да има сериозни последствия. Отдаваме заслугите на Гита за спасяването на живота му този ден. Лоялността и героизмът на нашите пухкави приятели никога не спират да ни изумяват, написали от управлението. Новината от морското дъно. Учени са успели да размножат корали, които са по-устойчиви на топлина, чрез изкуствено оплождане. Коралите са изключително важни не само за обитателите на океаните. Те формират коралови рифове, които са едни от най-богатите на биоразнообразие екосистеми на Земята. Осигуряват местообитание и храна за огромен брой морски организми, включително риби, мекотели и ракообразни. Освен това, коралите действат като естествена бариера срещу вълните, бурите и ерозията, като по този начин предпазват крайбрежните зони и градове от щети, причинени от наводнения и бури. Коралите допринасят за здравето на океаните и създават условия за поддържане на екосистемното равновесие, като осигуряват кислород и подпомагат филтрирането на водата. Загубата на корали може да има сериозни последици за екосистемите. Замърсената морска вода и повишаващите се температури водят до избелване или пълно изчезване на кораловите рифове. Coral seeding е вид изкуствено оплождане за корали. То може да предпази здравите рифове от изчезване. Според ново проучване, младите корали, които се създават чрез този метод, са значително по-устойчиви на топлина. Когато коралите се размножават по естествен път, те освобождават голямо количество яйцеклетки във водата около себе си. Изследователите събират тези яйцеклетки, оплождат ги изкуствено и оставят ембрионите на коралите да растат в специални съдове на повърхността на морето. Само след няколко седмици младите корали са достатъчно големи, за да бъдат върнати в рифовете.
В сравнение с естественото размножаване на коралите, чрез изкуственото оплождане оцеляват значително повече потомци. В природата много малко от освободените яйцеклетки се оплождат и малко млади корали намират подходящо място в рифа. Обикновено смъртността е много висока, обяснява Дирк Петерсън, който ръководи Организацията за опазване на коралите. Той е на мнение, че регионалните влияния като замърсената морска вода и повишаващите се температури все повече пречат на коралите да се размножават по естествен начин. Изследователите около Петерсен откриха още едно предимство. Този метод може също така да предпази кораловите рифове от избелване. Избелването настъпва, когато на коралите им става твърде горещо във водата. Топлината предизвиква стрес, което кара коралите да изхвърлят водораслите, с които обикновено живеят в симбиоза. Водораслите, наред с други неща, придават на коралите техните ярки цветове. Коралите могат да оцелеят в това избелено състояние само няколко седмици. Ако не успеят да възстановят водораслите в тъканите си, умират. Изследователският екип наблюдава няколко коралови рифа и установява, че младите корали, засадени по метода Coral Seeding, не избледняват. Екипът събира данни от 5 държави за 6 различни вида корали и установява, че младите корали във всички 5 държави са значително по-устойчиви на топлина. Причината, поради която коралите, създадени чрез изкуствено оплождане, понасят по-добре топлината, все още не е напълно ясна. И последната новина от България. Александра Петкова, 12-класничка от Националната природо-математическа гимназия, която спечели тази година Европейския конкурс за млади учени в Катовице, успя да обори теорията на физика Уилям Томсън, известен като Лорд Келвин. Теорията на Келвин е за константните ъгли, които корабите остават след себе си във водата. Всеки е виждал как, когато кораб се движи по водната повърхност, след него се образуват характерни триъгълни следи. Келвин математически доказва, че тези ъгли не зависят от параметрите на плавателния съд, били те малка лодка или гигантски кораб. Но сателитните наблюдения още през 19 век започват да показват несъответствия, а именно ъгли, които изглеждат различни от теорията на Келвин. Александра успява да докаже, че тези ъгли всъщност зависят от скоростта на кораба, размерите му, плътността на водата и височината на вълните. Това откритие не само променя начина, по който гледаме на корабите и следите им, но и обещава да бъде от полза на бъдещето корабостроене. Така оптимизацията на плавателните съдове ще стане много по-лесна. Ако инженерите съблюдават в изграждането на корабите ъглите на техните следи при плаване, ще може да се изчисли и намали водното съпротивление. Намаляването на водното съпротивление е от ключово значение за подобряване на енергийната ефективност и икономия на гориво при корабоплаване. По-малкото съпротивление води до по-малко усилие, необходимо за задвижване на кораба, което пести енергия и намалява разходите. Пътят към новата теория започва преди 2 години, когато Александра Петкова заедно с Петър Петров от Математическата гимназия във Варна започват проекта си за международния турнир на младите естествоизпитатели. През тази година Александра доразвива работата си в научен труд, който планира да публикува в престижно международно списание. След победата в Катовице, Александра ще участва в Нобеловата седмица в Стокхолм, където ще се срещне с лауреати на Нобеловата награда. Тя също ще представи работата си на най-големия научен панаир в света в САЩ.
Въпреки успехите и възможностите, младата българка е решена да продължи обучението си в факултета по физика на Софийския университет вместо в чужбина. На теоретичната физика изстигат лист, молив и бюро, обобщава тя. С тази последна новина пожелавам на всички повече причини да се върнете и да останете в България, да се вдъхновявате и да вършите добрини. Хубава седмица на всички! До скоро!